Здравейте, пичи! Исак и неговата майка Isaac живели and his сами в mother малка къща на lived Хелм. alone in a small house on a hill. Много добре. Обаче нашата работа сега е да направим Daily Challenge, който е с Джудас! Джудас ми е едно от доста любимите геройчета, но пък винаги може да умрем веднага, така че трябва да внимаваме с Джудас. Влизаме в днешното Daily, 19 ноември 2015 година. Стандартния бук в Белайо е тук. Джудас е нещо като... Джудас е нещо като The Lost, който може да има хилп. Опа, тук ще Белайона. Искам да ги ваншотвам, тези са гадни. Може би не трябваше да Белайовам. Не ми харесва, че сме в селър. Този рън може да свърши много бързо, ако вътре има хаунд. Защо книгата ми се зареди два пъти? Има нещо, което пропускам ли? Явно има нещо, което пропускам. Но ни трябва само една стая, за да я заредим. Ето ни го и... Не, човек, не! Това ни е Treasure Room-а. Оф, дано да има хилт тук. Че ме... Добре, ще трябва да се видим с боса. На... Половин сърце. Естествено, първата... О май гад. Този рън не тръгва добре. Този рън може да бъде много кратък. Бати тъпи рън. Ако вътре има дахаунт, ще бъде много, много, много тежен. Я влизам try hard mode. Добре, пин. Пин става. Почти го ваншотнахме. Дай ми хелта. Плацента и хелта. О, добре. Плацентата е хубава. Сега ни зареди стаята само с едно. Явно изпускам нещо. Това между другото е рън само до мама, така че трябва да го спидрънем колкото се може повече. И да не поемаме демидж, а той кибъм ще ни изяде ключовете. Тук има джемини, което не може да вземем. Освен ако някъде не ни излезе хенгмен или... Или хенгмен, да. Или някакво летене. Нямам право да поемам демидж. Така, това не го ваншотнах. Go figure. Така. Да я ги убивам на тази вратка. Все още не съм поемал демидж, това е важно за... за деви остаята ни. Това е Basement 2, което означава, че... най-лошия случай са гърглинги. Но наистина много бих искал да имам Soul Heart. Защото ако нямам Soul Heart... нямам... О май гот, това е много, много гаден рън. Сега има много деви остаи, които не мога да взема, просто защото нямам хилта. А! Това е синия Лари Джуниор. Ако не ме удари, ще имам синьо сърце. Ой-ой-ой. Иска да ме набие. Дай, тук направихме много демидж. Продължава да ни чейсва обаче. Не, махни се от тук, махни се от тук. Колко съм бавен. Айде бе, умри. То бос винаги е бил канцер. О, това е още един сохард, ако не се лъжа. Точно така, да видим, може да има крампус. Е, има два предмета, които искам. Това е винаги найс. В смисъл, тези два предмета не изкарват ръна. До голяма степен. Lord of the Pit и... Ceremonial Ropes. Нямаме... можех да взема Джеминито. Нищо. Не е толкова важно това. Тук ще вляза този път. Пандора. Пандората ще я пусна. Да видим какво има в нея. Още хелт, добре. Не се оплаквам. Хелт е добре. А вече летим. Това е много яко. Това означава, че можем бързо да изпушваме повечето неща, които не бихме могли бързо да изпушваме. Няма Spectral Tears. Напоследък играем много The Lost. И се опитвам да взрив... Уау! Колко тъпо го направих това. Колко тъп демидж поех тук. Така се разваля трънове. Като се поема тъп демидж. Но аз имам много демидж. Просто трябва да ги набивам. Да ги изръшквам.
Сега ще може да влезем тук, заради плацентата. Трол бомба, супер. Любимото ми. Тук тоя бук в Белая може би е грешка, защото не знам дали имам достатъчно стай да го заредя. Това, което искам със сигурност е да минам тези чаленджи, защото тези чаленджи са... Това е тайността. Тези чаленджи... О, бле, колото се бати якото. Не, че имаме нужда от него, но... Бле, колото, my friends. Това излиза веднъж на високосна. Така че никой няма да върна Black Lotus. Аре гърмете и това как може да ме оцели. Наби. Това ще взриви мухата. Изпуснах. Добре, взриви я все пак. Не. Не го взимай. А, това да се... Това да се боря с кипъм е много гадно. Така, тук би трябвало да ги убия с рейнджа, който имам. Много добре. Тук ще набия, ще вляза. Ще го убия отстрани. И бързо отивам към боса. Тук имаме item room, за който имаме ключ. Оф. Колко съм соп. Давай. И телефонът ми звъни. Всеки път, като играя Daily, телефонът ми звъни. Така, това няма да го взимам. Защото нямам полза от него. Ако беше Bloody Lust, бих го взел. Дай ми го това. Не даваме ключа на кибъм никога. Слизаме, пръскаме боса. Който е Hollow. Който е яко, в смисъл Hollow е слаб бос. Само, че тук можеше да ме оцели, ако не внимавах. Не стреляй. Аре, рип. Рип ни риперони. О, мистер Доли! Два синхарта. Много добре. Имаме нова атак спид. Трябва просто да пушнем ръна колкото се може по-бързо. Искам да го завърша за 10 минути. Добре, и това е един начин да изчистим стаята. Никой не говори за ефикасно чистане на стаята, но е начин да изчистим стаята. Ей, исках да взрива гъбата, ама не успях. Тук мога да ги взрива тези. Дай ми ключа. Няма да го оставяме на кибъма. Искам всички тези пикъпи, които дават много точки. Така. Push, my friends. Push fast. Like the wind. Убийте месата. Бърже. Ще пробваме тайна стая. Не тук. Искам най-накрая да си купа нещо от магазина. Някакъв мапинг или нещо такова. О, то пейперклип колко е добър. Давай. Не съм намерил магазина. Дай, тук отдалекото. Тук добре ги набихме. Този е чист. И този е чист. Паричката си за мен. Намерихме боса. Дайте вземем пикъпите. Които са все пари, това е батякото. Искам да взривя шопкипера. И затова търся магазина в момента. Това са още пикъпи. Хубави сочни пикъпи. Нямаше нищо. Няма проблем. Имаме зареден булк в Белайо. Което е найс. Магазина трябва да е до 200, ти представям. Ух, това беше куче. Е, затова играем Binding of Isaac, приятели. За куч моментите. Не за изи пизилена с куизи моментите. Уау, колко съм тъп. Това колко пъти съм го правил. Това колко непростимо много пъти съм го правил. Бомзърки, супер. Дай ми това.
Дай ми това. Ай, добре, благодаря. Тайната стая ето тук. 100% Devil Deal, благодаря. Всъщност не, не е 100%. Всъщност е 65%, не е 100. Така че има реален шанс да нямаме Devil Deal на този етаж. Супер, тайната стая ето тук. Не, не е. Не ми се търси вече. Как трябва да ги брутфорс на тези монстрата? Как трябва нищо да не ми направят? Как трябва да ги убия бързо, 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 бързо? Опа. Дай ми 9-та. Даде ми. Ето я. Крампуси. Няма проблем. Това го видях и не отреагирах на време. Взимаме Lump of Coal, защото е стронг. Дай бързо, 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 бързо! Можеш, Джудас! Ти можеш, ти ще успееш. Да, това ме оцели. Сериозно. Играта ме познава добре. Опа. Къде е приятеля? Аха, ето го. Така, тук най-вероятно няма да имаме Devil Star, принципно. Но аз искам да се бия. Аз влязах да се бия, а не да... Не да се скатавам. Чизи, чизи скатаване. Умирай. Да, последното. Бомзърки мога, това мога... Infested. Десета. Тук ще го пука в Белайонен. Просто за да сме бързи. Защото всичко се прави за време тук. Мисъл, в момента спидрънваме с Джудас. С странен билд. Бих казал, не много ефикасен билд. Дай ми тези Soul Heart-ове. Хайрофант е добре. Full health ме. Чистим тук. Каквото има за... Уа, това как ще ме оцели. Чисти, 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 чисти. Няма време. Тези трябва бързо, бързо да ги брутфорснем. Той гърми. Има един невидим. Май, не съм сигурен. Не, нямаше невидим. Или поне не при мен. Тайна стая. Не. Само тук ли има паяци, от другата страна няма, нали? Да, добре. Не го вземи това. Ето, с това джиджи можеше да изфармим примерно гъпи, ама... Не е много рентабилно. То това не е джиджи, това е бъм. Това е бъм. Motherfucking бъм. Боса ще го направим. После искам първо магазина. Няма да си заслужава. Отиваме да убием боса. Супер тайна стая тук. Между другото. Fate's Reward, благодаря. А, това е Fate? Всъщност това е обикновения Fate. Толкова давна не ми се е падала. Пада ми се само Fate's Reward. Че съм забравил, че този предмет съществува. Последната паричка за мен. Това не ми дава точки, добре. Колко акита, колко акинца. Тоя бос все още не ме е оцелвал. Нямам никаква идея как не ме е оцелвал, но... Имам чувството, че мега сквиши. Давай, давай, исках за 10 минути да го направя. 100% има някакви хора да се го... изпидрен или мега бързо. Я да видя тук какво има. Петица ли е? Та го играя. Е, вземи го. О, шопкипърс хед. Дай ги тези пари. Това е силен предмет.
Аре, май френд. Бързаме в момента, ако не сте забелязали. Този предмет имаме шанс да ни даде стотинка всеки път, когато ги целим с тези стотинки. Това го прави хубав предмет. А, им прави демидж фронтално. А, не, не им. Това е било мухата. Дай. После ще го вземем това. Гледайте бегара как веднага отиде да го събира. Оф, гадни стаи. Така мога фарма пари като ги удрям в фейса. Защото не им правят демидж. Обаче падат парички. Дай. Много добре. Тук продължаваме надолу. Бат трип няма проблем. Бой. Това е Tinted Rock. Small Rock, благодаря. Това е бързо, това е тайна стая. Нямам бомби, добре. Още демидж, вау. Давайте този демидж насам. Благодаря. Това не знам дали се брои за демидж. Ако се брои за демидж, със сигурност не е оферта да го правя. Рип. Пикъпите. Само майката. На дейлито. Всички пикъпи трябва да се взимат. Не трябва да се изпускат пикъпи, не трябва да се изпускат мангизи. Всичко трябва да се прибира яко. Ваншотваме яко. Пикъпите ни дават толкова много пари. Ох, интердименшнъл бейбито. Да има. Я да видим нещо от магазина Грид. Така. Ох. Тук стана малко куч. Босръж задължително. Босръж задължително. А, имаме Fallen всъщност. Чакайте, аз това Fallen не го видях, той ще Brimstone сега. И малките Fallenчета ще Brimstone-нат. Чакайте, ги нацокаме бързо, защото можем, в смисъл имаме мега много демиджа. То пин, колко не ме... А, това не е пин! Това е гаден бос. Хъски инстагип! Що не инстагип на хъска, бе? И Дюка Флайс. Любимия бос на Краси. Фати ли, бе? Фати е мега гаден бос. Зад Фати не мога да се крие никога. В смисъл, дори да застана горе на камъните, Фати пак ме пръска. Дай Фамина. И Синия Ангел, easy game, my friend. Това не ми увеличава демиджа още, но е бонус юз на 99 цента. Нямах време да се дръпна. А това е гадният дингъл, я чакайте да го направим този дингъл, да не му даваме да диша. Ще вземе да ме оцели. Double charge дингъл. Уоу! Приятелю, какво правиш? А, малката гърди, защо не я фокусирах нея, кажи ми. Защо не фокусирах малката гърди? Трябваше да фокусирам малката гърди. Този бос ме оцели два пъти. Това е защото преди малко казах, че не ме е цели. Аз между другото губам много хилт. Трябва да се стегна. Не виждам другия бос. А! Окей, он е useless.
Добре, убиваме монстрото. След това ще се занимаваме с кистата. Уау. Мисля, той, докато беше паднал на земята, се движеше. Дай, нямам време. Ох. Този трябва да го убием бързо. Имаме или Bloat, или Champion Peep. Не съм сигурен. О, имаме Bloat. Блота, що не ме е бримстонил до сега? Блъснаха се двете скапани очи. А, то гиш. Въобще не го видях. То бос колко е танки, между другото. Ако искате танки босове, значи Monstro 2 и този гиш са едни от най-танки босовете в играта, в смисъл стандартни босове. Това въпрос не е ендгейм босове. Тези са... What? Омага, това Gemini въобще не го видях, ако щете вярвайте. В смисъл гледах Гингала и... Не очаквах боса да ме чарджене. О, Monstro 2. Monstro 2 е другия мега танки бос. Вчера ни приключи Ирана. За съжаление. А този е ретардът. Това трябва да го направим бързо. Ах, не успях да бейтна Бримстоуна. Е, сега ще го бейтнем. Не мога да го подхвана с Interdimensional Baby-то. Това е проблем. Гърглинги! И Пип. Дайте фокусираме Пипа, защото него може много добре да го хванем с Interdimensional Baby-то. Него може да го сипем с Interdimensional Baby-то. Защото е немобилен. Е, тук мога да поставя Interdimensional Baby-то. Не видях какво е. Бини, онзи гадния. И него може да го съсипем с Interdimensional Baby-то. Стивън. Ох. Малкото Локи. Което трябва да се движи срещу него. Малкото Локи на толкова голяма стая е гадно. Добре. Стига ли толкова? Стига. Дай ми това розари. Искам да събера парите, защото те са допълнителна такова. Имаме Devil стая, която няма смисъл да влизам. И завършваме чаленджа! 397. Това е заради damage take, на смисъл гледайте damage penalty-то ни е 200. Я да видим friends. Yes! Минал съм болярчето с малко! И болярчето е направил boss rush обаче. Видел съм болярчето, значи той е по-повече демидж от мен. Пичи, това беше доста бърз рън, доста бърз. Аз бях Преслав и Трит Иванов. Пожелавам ви един прекрасен ден. Абе, всъщност... Да, то остана 20 минути клипчето екстра. Аз бях Преслав и Трит Иванов. И до утрешното дейли.